Здравейте на всички от Слънчев Созопол! Истината е, че в София много ми дотегна от ангажименти и приятели и заради това реших да отпраша към морето с момчето. От днес влизам в инкогнито режим за всички мои познати, но на вас ще показвам интересни места, които си заслужава да посетите. До после! Ах, колко е хубаво да избягаш далеч, далеч от всички. Мисля, че егоизмът е изключително важен за съхранение на психичното ни здраве. Затова ви пожелавам винаги да поставяте вас на първо място. Защото, когато даваш много на околните, да, ти ги зареждаш, ти им помагаш, съветваш ги, но същевременно с това те толкова те изцеждат и вземат от енергията ти, че ти се чувстваш изключително изморен. Затова грижете се повече за себе си. По принцип плана беше да се масажирам с вентузи, обаче нито ми е до вентузи, нито ми е до масажа. Единственото ми желание е да плажувам на морето. Заради това всичко останало отива на заден план. Ето това означава експлоатация на жена. Леле, ако знаете колко яко беше във водата. Обаче беше невъзможно, невъзможно да ви снимам, понеже имаше огромни вълни, с които трябваше да се справяме. И на моменти беше леко страшничко, обаче мечка страх, мен не. Демонстрирам! Ако случайно минавате през Созопол или имате планувана почивка тук, ви приканвам да посетите бистро Старият Созопол. От всички ресторанти, в които съм била, според мен този е най-добрият от към съотношение качество, храна, цена. Пробвайте! Готвят изключително вкусно и винаги храната е прясна. Ресторанта се намира на пристанището. Има много хубава гледка и е изключително уютно. Друга причина, поради която винаги ще се връщам в Созопол, е така нареченият сладолед от активен въглен. Той реално се подготвя от кокос, но за да бъде по-атрактивен, кокосовите стърготини се увъргалят, докато не станат катранено-черни. И така новите създадени катранено-черни стърготини въздействат на организма като активен въглен. Говоря толкова бързо, защото срещу мен има лавини от хора и реално ще се блъсна в няколко, докато се обяснявам пред вас, но това е положението. Търся го, още малко и ще ви го покажа. Реално в София не съм попадала на такъв тип сладоледи, така че много бих се радвала, ако откриете такова кътче в столицата и го споделите. Защото аз търся, но не откривам. Ето го шоколадово кокосовото изкушение. Така. Друго място, за което искам да ви разкажа в Созопол, е един крайпътен фургон, в който приготвят много вкусна риба. Нарича се рибко. Но на вас оставям задачата да го откриете. И предстои да ви пожелая лека нощ и сладки сънища, защото след като изям сладоледа, е редно едно среднощно къпане, а разбира се няма как да ви го снимам, тъй като е вечер и нищо не се вижда. Така че чао и до нови срещи!